Здравейте, аз съм Фънкас и това е новата ми поредица оцеляване с модове. Сега в този епизод само ще говоря, няма да правя абсолютно нищо, дето думата герой няма да помръдне се на блокче. Така, сега ще покажа модовете, които съм сложил. Така, значи, първият мод е много як, ето го. Сега ще ти покажа какво прави, а после ще гледам да върна света както си беше. Така. Ето го първия мод, какво прави. Значи, като си такова, така ето вижте. Виждате ли? 2 на 2 на 2 на 1. Ето видяхте ли какво прави? Много бързо прави. Ето, вижте пак. Така, видяхте ли? Така, добре. Следващото ето това. Видяхте ли? Ай това прави. Така. Следващото. Ай това. Така, другото е много бързо купа обсидиан, в момента не искам да ставам на survival, за да го показвам и да продължаваме на следващото. Към следващия мод. Това беше мод номер 1. Значи, следващият е много голям, не мисля да го показвам много. Тук, като си сложиш костюм, може да станеш супергерой, на който си сложил костюма. Примерно аз искам да бъда Хълк. Ето тук има супергерой. Тук има супергерой. Спрете си, ако искате клипчето, за да ги видите всичките неща. Така. Добре, значи аз искам да съм Хълк. Слагам си дрехите на Хълк и какво получавам неговите способности. Тичам бързо и скачам 3 км. Ето, видяхте ли? И не мога да измърклацам на гейма отново. Така може и за други хора. Така, както виждате, сме готови. С този мод не мисля да го показвам по-подробно. Пак ви казвам да спрете си клипчето, когато гледам, за да ги видите всичките. Така, значи следващия мод е... То останаха още... Колко мода бе, човек? Стойте само малко, един... Да, още 2 мода остават. Следващия е Legendary мод. Тук има някакви специални блокчета, но най-яките са и тези неща. Ето, гледайте ги сега. Това са Legendary айтемите. Стойте само. Team Set Day. Така, примерно искам да започнем с кирката и гледайте сега какво става. Нищо не става. А така, нищо не става. Що не става? Що не бачка кирката? Хора, що верно не бачка кирката? Ето го. Така, значи трябва да си на сървал, за да почват full legendarите. Ето, гледайте сега. Натискаш го и гледайте какво прави. Гледайте. Пука всичко. Гледайте. Толкова як. Така, дай сега отидем да правим нещо, да ви покажа другите. Значи, това по-ще го правя, иначе в това ще оцеляваме. Ето го, това е брадват. Ето вижте сега какво прави. Даже вижте, не само едното дърво и това където до него, гледайте, просто много е мощно. Така, другото е това където прави така. Отивате някъде с десен бутон и ето това прави. Ето така. Ето. Направете го тук така. Да, ма тук има сняг и не се получава на всичките места, които може. Ето така е. Точно толкова. Следващото е меч, който е силен 24 атак damage. Няма смисъл да го показвам, само да ви кажа колко е силен. И сега това какво правиш? О, да, и това е 3 на 3. Като кирката, само че сам е лопата. Да. Ето. И това са full legendarите. Демек. Пълните легендарни. И дайте да видим последния мод, който може би е най-якия. Ето вижте ме сега и добре ме запомнете, защото след малко няма да съм такъв. Така, натискайте F6. И тук примерно дате така. Так. Искам да става някакъв много смешен. Ето го, ей, ето вижте ме. Така, вижте сега какъв съм. Вижте, просто някакъв уникален, гледайте. Вижте колко съм як. Ще си направя скриншот. Така, готово.
Брат, вижте ме просто колко съм як. Ето, така. И сега като си сложа костюм ще стана още по-смешен, но не мисля да го правя, защото ще стане много дълъг клипа. И така, другото, което можеш да правиш тук е някакви такива глупости. Брада, коса, задна брада, някакви такива заешки уши, тук, шот, никаква идея какво е това, някакви други такива неща. Yes, player 2, 3, така сложих си гърди. Ето ги, наехте гърди, така, сложил съм си всичко, ето думата, тип 2, тук, left, reach, no, left. Това са ми краката, ето виждате ли ги така, да, съм такива цигански, ето, кет, опашка е това, брат, може тук да си сложите думата 3000 неща, и ето вижте ме, да, имам криле, опашка, задна брада, всичко това можеш да го цветиш да е цветно, какъвто цвят искаш. Ето. И не ме изплочи да показвам от този мод, значи в момента, ви обяснявам за последен път едно нещо. В момента... падна ми микрофона. В момента оправим дупките, всичко, което съм съсипал и започвам оцеляване. Няма да го снимам, като оцелея до някоя част, ще ви го покажа. Не ми пишете в коментарите кога ще снимаш на оцеляването. Значи сега ще оцелявам, а вие после ще ви покажа какво съм оцелял в един епизод. Разбрахте ли се? Добре. Така. И до